Wake up, бе, Исусе! Wake up, bro! Oh, Right. fuck. I'm trying to forget anything. Yeah, make sure. Thank you, sir. You're welcome. Have a good night. Have a good night. You okay? Can we pull over? Yeah. Okay. Hurry up, don't move in this van too far. Hurry Go up. out. Go out, please. Yeah, go out of the car. Go out of the car. Hey. Get it out while we're here. Уред за мъчения. Отзад как скуби. Не, аз накрая, като съм готов, ще изпукам земята, брат. Това не е машинка за мен. Това е машинка на най-големия си враг. Ние предлагам тази машинка. Philips. Philips. Даже и батериите им са слаби, човек. За нищо не стават, разбираш ли? За нищо не стават Philips. Пълен тъшак. Как скуби, човек. Чуй. Как дъвчи, направо ги къса. Ще ходя май на фризьор, брато. Ще отида и така и ще кажа. Много се извинявам. Ако отида и така, както съм в момента, ще извикат полиция, да знаеш. 100% ще извикат полиция и ще ме арестуват. Брато, охраната на апартаментите я спряла и седи и ме гледа как се постригвам и говоря сам, брат. Сега вече си иба, майка. Бутам. Сейвинг. Идва! Дама, отваряй! Не, бутай! Отваряй! Не, чакай! Отваряй! Не! Човек, той бута като някой флегма, брат. Абе, бутни го една лашка и отваря и бягай, бе, маняк. Оръжието... Значи, взеха ми оръжието, обаче ми оставиха ножа в джоба. Кажи ми, каква е тази работа? Тия фърна ми камък и от това само един тейкдаун, штрак, нож в сърцето, то сфърна ми камък, той се обръща като малумник, бавна то с един тейкдаун в сърцето, айде, чао, довиждане, мерси мишоци. To Europe. Where what? I was in. What's your native I went language? to Bosnia. Bosnia? Yeah. What's your native language? Bulgarian? Bulgarian. I went to Bosnia. I learned how to say pishka. Тръгва! Чат, гледате ли? Аз ви казвам, стримаджия като си, почват да ти твъркват без пари. Така е.
То момчето е известен стримаджия. Ай, баса! Ехе! Майкъл! Ще му отдава, бе! Бати майката! Каква тази фуния? Лошо ми е! И бах неговата мама! Обърна ма! Обърна ма! Обърна ма! Обърна ма на обратно! Не! Не! Дай, Войто Коти! Върти! Кажи ми кой съм, вика. За нея ще бъда с който кажи. Какво искаш? Пари ли? Майка ма, тъй бая. Давай, взимай там. И на мен да ми купиш да ям. На мен ми купиш, защото умирам. Тук някакви военни маршове ни пускат. Тигър! Тигър! В какво се блъскам, бе, маняк? То няма нищо, е! Гледай сега. Ко стана? Кости, е? Горящи прасета. Коли да е далеч, бе? Чакай. Чакай, бе. Шупар. Аре, в устата, бе! В устата искам, бе! Искам с такъв голям хуй! Да те пердаша в главата и изрод! Ти такъв голям хуй да те пердаша в главата, майка ти ще иба! И бос да иба! Защо, бе? Добре, бе, защо, е? Как може, бе? Майка му да иба, тия грубови за ко са ги сложили, бе? На майка им гроба ли е това, бе? Бах ти изродите, бе, човек! Махни ги тия грубови, направи една арена да няма грам гробови, дървета, всякакви помии слагат. Само и само да ти пречат, брат. Ех, майка му око! Точно сега трябваше да ми се насочат очите, майка му да иба! И чиман боз, бе! На майка ти путката, бе! Майка му да иба и очи да иба, бе! Фак! Убивам я! Айде! Маления! Аз съм яската! Твой чукач изрод! Яската! Чукача на малиния! Айде! Майка ти бос да иба, бе! Let's fucking go, бе! Айде! Малиния Great Rune! Да го духаш, малиния! Да го духаш, разбираш ли? Се удари! Ще се удари, обаче ще те убия, изрод! Майка ти ще бай маления и всичко, е! 840! 840!
Помислих, че тия ръце ед ги държи нагоре косматите, брат. Си помислих, че някакъв маняк е гол над нас се разкрачил. И си викам, то сам маняка, кой ще ме кара да прави, човек? Prepare the Tatal. Езе! И би мамата на Лиза. Гледай какво става, батко. Натисни! Бутай! Бутай! I'm always playing the newest cuts fresh from the street. I always get them first, nobody before me. Trust me, I know what's hot and what's gonna be hot on the street. Of course, I came first. Ех, майко. Your man Julio G. Дали не сме на Грув Стрит, а? Don't think about touching that down.